Здравейте, аз съм Доротея Николова, а вие сте с следобеден бинар. Днес решихме да обърнем внимание на една много важна тема за нас тук в България и за хората в Европа, пък и по света. Това е темата за Украйна. Революцията беше обявена за успешна и може би дойде или времето на равносметката, или пък начало на нова революция, знам ли. Какво наистина се случва в Украйна? Днес ще дискутираме с доктор Тодор Тодоров, доктор по философия и преподавател в философски факултет на Софийския университет. Здравейте! Здравей! Много ми се ще различен как калейдоскоп от мнения да представим тук в бинар, защото ми се струва, че това, което предимно строи от медиите, е ура. Даже имаше една такава статия на Иво Христов от днес, която много ураджийско време. Много ми допадна, която той говори, че ураджийско време и опорните точки в момента са ура на революцията. В същото време обаче пък вчера излезе една статия на един български репортер, който се намира в Киев, и това е Елена Йончева. В Киев гласуват под дулата на Майдана. Как виждаш ти нещата? Много е тревожно това, което разказва Елена Йончева. Представи, че тя се намира там на място и това, което съобщава е така някакси съвсем не пасва в тази светла картинка на една демократична революция, каквато се опитват да ни представят много от медиите. Да, тя каза, че военизирани групи, често десни радикалисти, обкражат парламента и с дулата на пушките си го охранява, докато взима решение. Това тече вече от известно време. Това са едни групировки около така наречен десен сектор, които не са много ясни точно какви са, кои са. Някои от тях са директни наследници на нацистски формирования, на СС отряди. Така че това е много обезпокоително, тъй като тези групички се въоръжиха по време на така ексцесиите на революцията. Те бяха нападнати складове с оръжие в Украйна. Бяха разграбени оръжия. Имаше всякакви спекулации откъде е това оръжие, дали пък то не им е било дадено, умишлено и така натак, всякакви конспирации. Факт е, че тези хора имат оръжие. Факт е, че много от тях започнаха да се придвижват към източна и южна Украйна, така наречената проруска част, където и голяма част населението е действително руско. И изплашено за това, което се случва с него. Разбира се, че е изплашено това, което става и в момента в Крим. На полуостров Крим, където има това е много автономна република. Много руско население, но и много татарско население, да, което пък подкрепя новата власт в Украйна. 54% мисля, че са от населението са руснаци, другите колко 20-30% са украинци, 12% са татари. То си има етническо разнообразие. И когато тези групи се придвижват на изток, за да контролират, да поемат контрол над регионите, които в момента се намират все още под властта на Янукович и неговите така близките до него кръгове, естествено, че това създава някаква тревожност, страх. Например, днес беше превзет парламента в местния парламент, местния кримски парламент, Крим, от някакви отряди, които се наричат отряди за самозащита, за самоотбрана, които също не са ясни какви са. Те са някакви такива пара военни. Само, че разбирам, а сега само една скоба ще направя, защото аз следя Илия Варламов, който е човек, който предава от центъра на събитията в Украйна в Фейсбук, който има Фейсбук, го посъветвам да хареса страницата на Варламов. И той пише днес на страницата си, че вътре в сградата са допускани само руски журналисти, а не украински журналисти. В сградата на този местен парламент. Да. Факт е, че там преди няколко дни започнаха да се развяват руски знамена, както и сега стърчи едно руско знаме. Излизат лозунги от типа на Крим е Русия и т.н. Така че това е една много така изявено проруски настроена част, която има основания да се страхува, тъй като последните закони или законопроекти, които влизат в парламента в Киев, са
изключително тревожни. Там влизат включително законопроекти за забрана на определени медии, които не са отразили правилно. Да, наистина. Случващото се. Това, което стана с приемането за закона за езиците, също много първия ден след идване на новата власт. Веднага, да. И това, което Елена Йончева разказва, че тези групи отряди на Майдана, десния сектор, който всеки ден окупира парламента, фактически оказва натиск върху депутати вътре и всеки ден предявява някакви нови искания. Тези искания и претенции са много крайни, националистически. Те искат националистически към украинците в Украина, т.е. те да бъдат някаква титулен етнос. Да, не само това, че те искат включително да се промени името на държавата, да не се казва Украина, защото Русия има откраднала името. Това е, нали, великата Киевска Рус. Те искат да се казват Рус-Украина, искат освен това да претендират за някакви територии от европейската част на Русия, които са си техни. И при такъв един сценарий, аз не искам да съм толкова песимистичен, но ми се струва, че всяка форма на репресия или на агресия, която се упражни върху руското население или културно принадлежащото към така... Там има и българско население, румънско и унгарско. Малцинства. Румънско, унгарско, българско. Но всяка форма на репресия, това назначава непременно военна намеса или пък кръвопролития. Това е в крайен случай. Може да се случи, разбира се, но всяка форма на репресия, законова, да кажем, приемането на такива рестриктивни спрямо тези малцинства закони, забрани, отстраняване от длъжности и въобще иска да се записват в документите етническа принадлежност, което е условие за такава репресия. Всяка репресия... Предпоставка за сериозна репресия, ако ти пише етническата принадлежност в паспорта. Разбира се, тези... Това е връщане в, не знам, средновековието, ако кажа. Да, това е абсурд, но аз мисля, че всяка репресия, която се упражни, би дала сериозен мотив на Русия, на Путин, да се намеси там. Аз не мисля, че той просто ще стои и ще пие чай да, нали, да гледа тези неща. Значи, все пак 50% от хората в Украина имат руско самосъзнание, все пак. Да, освен да, това има, колкото разбирам, в Крим има база руска на Черноморския флот. Да, това е около Черноморския флот, който плаща, между другото, $100 милиона на година на украинската държава, за да може да си държи там. Но има договор от 2041 година, мисля ли нещо? Еми, те такова си така уредили нещата, но въпросът сега вече ще бъде повдигнат. Но Украина има отстъпки в цената на газа пък заради това. Да, има, но сега че това ще се предоговаря очевидно. Според мен най-притеснителното е, че легитимната опозиция в Украина, тази, която се разпознава от Запада, партията на Кличко, Удари и другите опозиционни лидери, които са в парламента и които в момента законодателстват там, всъщност те нямат реален контрол над властта на държавата. Те са принудени да съучастничестват на тези параформирования, на десния сектор. Паравоенни формирования, които трябва да върнат оръжието, но не го връщат. Те няма как да не съдействат с тях. Те са принудени да влизат в някакви споразумения, да правят компромиси, да търсят начин. Освен това, тези групи, доколкото разбирам, техните настоявания са много сериозни. Те няма да допуснат да не се приемат така, както те ги искат. Тоест положението е много тежко. От друга страна, това, което се появява в Източна Русия, тези също така от някакви самоорганизирани отряди за защита, това е обратния ефект. Нормално е, когато знаем, че в другата част на страната се създават някакви групи, които идват. Да, днеска се чува новина наистина, че тръгват радикални групи от Киев, тръгват към източните части. Да, тръгват и онези там се окупират и се готвят да се бранят. В същото време легитимният репресивен апарат на държавата, това е полиция, впрочем спецслужбите бяха разпуснати. Беркут е разпуснат, сега ще се прави нещо друго, но за сега няма. Севастопол дават, приотяват Беркутаджи от различни краища. Там са отказали да разпуснат Беркут местните власти. Еми те са отказали, вдруг знаето армията също не е ясно сега къде, дали тя ще бъде способна, защото целият този репресивен апарат, полиция, армия, спецчасти, дали те ще са способни да контролират конфликтите, които започват. И кой контролира тях? И кой контролира тях, да. Това въобще не е ясно. И ако се стигне до такива сблъсъци, някаква форма на гражданска война, това все пак,
Тези официални органи не могат да контролират ситуацията, се окажат въвлечени от една или друга страна в конфликта. Това също дава основание на Путин да влезе, да се намеси. Той е готов за това, според мен, всеки момент. Сигурно знаят, че те подготвят една операция, която е така ушки маневри, учение, но имат БТРи, които са влезли в територията. Превеждат в кондиция своите готови части са просто всеки момент да се намесят. В тази част на Русия, която е към... Чакат една искра и ще го направят. Ще го направят с пълно основание. Нали? Никой не може да се сърди за това. Естествено е, представете ситуацията тук, когато кажем, властта пада в ръцете на някакви националистически, албански, да кажем, или румънски, или турски групи, да се получи такова противопоставяне. В Крим са се чували викове Аллах Акбар от страна татарците. Има ли опасност и от етническо, от религиозно напрежение? Естествено, че има опасност. Татарите биха могли съвсем спокойно да предявят и те в момента претенции за някаква автономност, независимост, още повече ако езикът им бъде, както всъщност се прие този закон, и други някакви технико-културни така маркери бъдат заличени законово, те разбира се ще предявят и те някакви претенции. Не знам това население точно какво е, на какво е способно, но очевидно започва някакво народно въоръжение, народно въстанничество някакво. Тоест това не е края на революция? Не, съвсем не е края. Това е началото на един на нещо неприятно. Сега, нещата биха могли да се разрешат бързо в случай, че опозицията, легитимната опозиция овладее държавата и някак си се справи, преговаряйки с десния сектор, да успее да ги изолира от властта или някакси да уреди тези неща дипломатически. Но като гледам колко бързо се развиват нещата и как се развиват, не мисля, че те ще се справят. Не мисля, че те могат това да го направят. Това е ролята на великите сили или тяхната вина или техния принос. Русия и Европа, и Европа и Америка всъщност. Това е нещо, за което много тук в България има хора, които изпадат в истерия, че определени коментатори обясняват всичко това с големи геополитически конфликти или игри, в които украинския народ е просто някаква пионка и че това са едни нелепи трикове. Всъщност ясно е, че там има сериозни интереси. Най-сериозни интереси са от страна на Русия, естествено. Mm-hmm. Тъй като тя има някакъв сериозен проект от доста време, те искат да съществят своя там Евразийски съюз и въобще... Запада пък иска да търси шистов газ, Запада иска, да, интерес тук, защото Европа е зависима от руския газ, който минава през Украина и въобще това е много решаващо. Макар че Европейския съюз държи изключително налепо в цялата тази ситуация, според мен. И това, което каза тази представителка на Държавния департамент по отношение на Европейския съюз, няма да я цитирам. Беше някъде основателно, защото те всички сили се опитваха да нахъсят населението там. В Украина, за тази Украина, революция. Да ги напомпат, да им говорят. Ще ви помогнем, ще ви спасим. Вие сте, пращаха много хора, включително мои приятели, един немски писател отиде там и говори на Майдана. Всичко това е чудесно. Но в момента, в който напрежението ескалира и се активираха тези националистически нагласи и вече нещата излязоха извън контрол, Европейския съюз не може да направи очевидно нищо в тази ситуация. Съединените щати пък те и нямат никакъв интерес и желание да се месят. Тоест тяхната работа е свършена. Техният геополитически интерес е защитен. Русия е изтласкана. Янукович е в санаториум близо до Москва. Дали е там? Още не е ясно. Не е Лентару, руска агенция. Да, има такива съобщения. Пък Лентару излиза със съобщение. Янукович помоли за защита от страна на Русия, като не е ясно къде се намира все още. В същото време пък руски вестници пускат информация, че е изведен страната от спецчасти на Вашингтон. Аз подозирам, че те са го извели и разбира се, че в негов интерес е да не се знае къде се намира. Mm-hmm. Сега и аз да бях Янукович, аз нямаше да искам да се знае къде се намирам, но
Мисля, че щатите нямат... Тоест, те сега ще играят по така, дистанцирана роля. Няма да искат да влизат в конфликт типа на студената война, макар че той вече съществува. Много интересно какво ще направи Путин в близките няколко дни. Той заяви днес или вчера, че тези маневри, които прави военни, нямат нищо общо с Украина, че това са си някакви такива вътрешни техни... Нормално е малко да се постегнат. Разбира се, това така беше и в Кипър, нали, тогава Турция правеше някакви маневри, но страхувам се, че в близките дни ще има намеса на Русия. И също така си мисля, че за да стане това, не е нужно да се лее кръв по улиците, което също може да стане. Просто е, че най-низките страсти вече бушуват в една такава ситуация. Да, това са антиеврейски настроения. Един фашизъм, който не сме виждали сигурно от Втората световна война, такива настроения. И реваншизма, който стига до крайен садизъм при убийства, мисля, някакви кадри, които дори не поискам да отворя да видя. Руснаци, аз гледах кадри, в които пък милиционери украински са отвеждани с опърпани дрехи под строй. Нещо като в концлагер, евентуално човек си представи такива кадри правят, от филмите. Но беше много притеснително. И сега, има, разбира се, хора, които казват, че в ситуация на революция винаги става така. Т.е. винаги има един момент, в който има безвластие, има някакви групировки, които излизат, които имат контрол над властта, които се саморазправят, палят, бесят, плячкосват, и това е един такъв задължителен период. Винаги е било така, от Френската революция. 21 век Европа. Само, че да, първо 21 век Европа, а второ, последствието това, което вършат тези групи там, могат да бъдат много тежки и много сериозни. Аз съм сигурен, че в момента, в който Русия се намеси, всички ще скочат и ще писнат и ще кажат, ето Путин е диктатора, който влиза, това е как ужас. Дадено, защо до този момент пък всички мълчат и наказват това, което става там? Защо включително Европейския съюз не взима някаква по-ясна позиция? Защо няма някакво противодействие на тези процеси, които са ужасяващи? Понеже времето страшно напредна, разговор ни е много интересен. Наистина, защо ние не сме достатъчно информирани, виждам в една твоя позиция от вчера. Някак си, като че ли в България не е модерно информацията и плурализма да бъде така разгърнат. Получаваме информация предимно за тази революция. И откъде трябва да се информираме всъщност? Еми не е естествено. Не би трябвало не, естествено да е естествено. Естествено е на фона на това, което представлява в момента българската ситуация. Аз съм казал в това интервю, че според мен темата за Украина тук влиза, ето да кажем, темата за Тайланд, където също има кръвопролитие, протести, избиват хора. Въобще е много маргинално. Тя почти не присъства в нашите медии, защото това е много далече, нас не ни интересува. Но някакси Украина сякаш Украина е много дава лице на нашата революция. Да, и всъщност темата за Украина революция няма достатъчно силно лице. Продължава темата за нашите протести тук и за това, което става. Съществува тази илюзия, че това, което става в Украина, е в една много по-изкристализирала форма, също което имаме и тук. Едно корумпирано правителство, проруско, от друга страна едно прозападно, красиво, такова модерно гражданство. Там нещата стигнаха до някаква крайност, но така или иначе революцията победи. Проблема е, че всичко се опростява изключително много. Всяко опростяване на информацията, компресиране, води до фалшива картина, води до фундаменталистки такива настроения. Какъв ни проблем е? Не можем да възприемем нещо, което не е толкова просто като А плюс Б равно на цели. И то не е толкова сложно за възприемане. Въпросът е, че има такъв отказ от интерпретация. Например, аз бях обвинен заради това интервю, че съм избрал руската интерпретация. Не знам защо. И оттам вече ясно, нали, че аз съм някакъв... Знаеш ли, свободата на словото, свободата на мисълта, плурализма, журналистиката са теми, които изключително силно би трябвало да вълнуват всички мен много. Времето ни страшно напредна. Мен, аз съм си занимавал с това. Може да обещаеш следващата седмица, ще дойдеш пак на гости тук, за да говорим точно на тази тема. А поканяте сега, защото сега няма да имаме време. А пък много ми се иска да говорим за това дали сме се върнали във времето на Кин-дза-дза, за тези, които са гледали филма, и можем да мислим само с ку, защото иначе ставаме неудобни за демократите. Да. Добре. Много ти благодаря за този разговор и до следващата седмица. Доктор Тодор Тодоров.